Бели в днешния двубой. Ще бъде отговор на Крумовград. Центриран в наказателното поле. 3 на 2. Матей Шимич отново връща предината на Крумовград в резултата. Прекрасно центриран. Подобие на Лазар Марин. И той с дебютно попадение. След асистенцията си за първото попадение. Сега Матей Шимич бележи. А какво ли още ни е предложил този двубой? Пет попадения до този момент, много положение и пред двамата.